закуска за шампиони. Сега си изпивам прясното мляко с двете сурови яйца и излизам навън. На здраве! Добро утро! Добре дошли в днешният влог от село. Днес сме на гости на родителите ми. Всъщност дойдох нощи с нощи, но беше късно. Не знам какво ще снимам. Дали ще бъде дневен влог от село или няколко дни сме, но още не съм решила. Но реших днес да се завърна към бягането, което най-много ми липсваше след счупването на петата. Днес съм решила да потичам, може би около километър, за да не се давам зор, тъй като не знам как ще ми се отрази, след като петата все още ми е деформирана. И може би на по-късен етап ще имам операция, но за сега ще го карам така. И да, сега излезам да потичам малко. И както казах, няма да се давам зор и ще видим малко по малко. Доста ми е трудно, като не съм го правила отдавна. Да продължавам. Говоря малко по-тихо, защото малкия спи. Отиваме с моите родители, снаха ми, синът ми, племенникът ми. Отиваме на разходка до Подпената църква. Мисля, че се казва Свети Иван Рилски, но не съм сигурна. И в момента сме в Старозагорски минерални бани. Те излязоха до магазина за кафе и не знам, там други неща да си вземат и отиваме там да си направим пикник. Ако вятъра не остави на спокойствие, да бъдем на пикник. И да, времето е слънчево, но този вятър малко разваля нещата. И моето момче, синът ми е болен. Не е много за... Но както и да е. Надявам се да се прекараме добре. Много ми харесва в Старозагорски бани. Аз съм минавала и друг път. Не сме идвали тук да почиваме, за да го разгледам по-хубаво. Но преди вече 3 години идвахме в тази посока към местността Казането. Мисля, че до село Казанка, ако не се лъжа. И там първия път паднах и се чупих крак. Да, едно време като дете се катерях къде ли не и не съм падала и не съм се чупила нищо, ама сега на дърти години, както и като бабите на село, се изпотрошавам. Да. Звънваме сме на разходка. Чакай, че не снимам. За всички фенове на Манника. Ей, го е Старозагорски бани.
стоя потопената църква. Свети Иван Рилски. Цяло море. Лели, искаш ли да те топнем в водата? Да. Къде е водата, Лелю? Оле-ле! Не вътре. Лятото. На море. Потопената църква Свети Иван Рилски се намира край язовир Копринка в подножието на Стара планина, близо до Казанлък. Построена е в началото на 20 век, но след изграждането на язовира през 50-те години на миналия век, цялото село е изселено, а църквата остава частично потопена под водата. Днес тя се появява отново, когато нивото на язовира спадне, самотна, тиха и сякаш забравена от времето. И все пак семейният пикник се състоя. Намерихме се едно чудесно място, близо до Борова гора и с гледка към планината. Сред природата, дори в студено време, всичко е по-вкусно. Хубава разходка се направихме, но вятъра не е много приятен. Хапнахме, както видяхте. Тук в гората се намерихме едно място, близо до боровите дръвчета. И май започва да вали лекичко и ще потегляме, тъй като сме с малко дете и да, не е желателно да стоим много навън при такова време. Много е красиво. Направо не знам. Сега ще ви обърна другата камера. А когато всичко стане зелено, ще бъде още по-красиво. Направо. Ето го и язовира. Там долу. Ние така се прибираме в село. Налях си малко вода от родителите ми. Те отпряхме мляко и масло.